Общо 134 дни ще работим за държавата през 2024 година, става ясно от годишното изследване на Института за пазарна икономика. Според него, денят на данъчната свобода тази година ще настъпи на 13 май. Бюджетът за 2024 залага консолидирани приходи в размер на 75,2 милиарда лева. Приемайки, че за ден изработваме малко над 562 милиона лева, изчислено на база прогнозния размер на брутния вътрешен продукт от 206 милиарда лева, то са нужни 134 дни, за да попълним държавната хазна. Според календара, тъй като годината е високосна, така нареченият ден на данъчна свобода ще настъпи на 13 май. През 2024 година консолидираните държавни разходи са предвидени в размер на 81,4 милиарда лева, което означава, че дефицитът в държавните финанси се очаква да достигне 6,2 милиарда лева. Тази сума се равнява на 11 допълнителни дни, в които икономиката трябва да работи само за бюджета, ако искаме да няма дефицит и да покрием всички разходи без да теглим нов дълг. Средносрочната бюджетна прогноза е заложен дефицит в размер на 6-7 милиарда лева и през 2025 и 2026 година, така че темата за устойчивостта на бюджета, размера на държавния дълг и лихвите по него ще бъде особено актуална в следващите години, се посочва още в анализа. Министърът на енергетиката Агнес Рунаше заяви, че Франция ще построи 8 нови ядрени централи, освен вече обявените 6, като твърди, че са необходими повече реактори, за да се постигнат целите за намаляване на въглеродните емисии, предаде АФП. Проектозакона, който ще бъде представен скоро, се признава, че цитирам, ще имаме нужда от ядрена енергия отвъд първите 6 европейски реактора, обявени от президента Емануел Макрон в началото на 2022 година, заявява Рунаше. За сметка на това, текстът няма да включва никакви цели за производство на енергия от възобновяеми източници до 2030 година, като ще остане, цитирам, технологично неутрален, допълва още тя. По данни на Climate Watch, Франция е в долната част на класацията на емисиите на парникови газове в 27-те държави от Европейския съюз, около 4,7 тона на глава от населението през 2020 година. Това се дължи отчасти на флота от 57 ядрени реактора, построени през 70-те години на миналия век, някои от които се нуждаят от дълъг и скъп ремонт през последните години. Франция има за цел да намали дела на изкопаемите горива в енергопотреблението от над 60% към момента до 40% през 2035 година, което ще изисква допълнително строителство, равняващо се на 13 гигавата енергия от 2026 година нататък. Първият от новите реактори в Фламанвил в Нормандия ще бъде пуснат в експлоатация за тестове в средата на 2024 година, съобщи държавната енергийна компания EDF през миналия декември. Най-големите банки са спечелили около 3 милиарда евро от зелен дълг миналата година, изчисли Bloomberg. В скорошна публикация медията отбелязва, че за втора поредна година водещите кредитори по света са осигурили повече заеми за екологични проекти спрямо такива, в които инвестират в изкопаеми горива. Европейските банки са водещи в така нареченото зелено финансиране, отбелязва Bloomberg, като припомня, че банковите регулатори в Европа настояват кредитните институции да ускорят инвестициите в зеления преход. Те са заплашени от глоби и по-високи капиталови изисквания, ако в портфелите им има твърде много заеми за проекти, които водят до повече въглеродни емисии. Ето защо европейските банки имат сериозни ограничения при финансирането на проекти за изкопаеми горива. В Съединените щати все пак тенденцията е обратната. Има повече инвестиции, свързани с газ, петрол и въглища, спрямо зелени проекти. Въпреки това, в световен мащаб, зелените печалби изпреварват с малко фосилните. Те възлизат на 3 милиарда долара при екологичните и 2,7 милиарда долара при карбонните заеми. Миналата година е била най-горещата в света, откакто се води статистика според Global Carbon Project. Експертите коментират, че емисиите на въглероден диоксид от изгарянето на изкопаеми горива са се повишили с 1,1 на 100 до нов връх през 2023 година.